Здравейте хора, ние сме Magma Team и днес снимаме Hero Брайан. Откъде имам рутен флеш? Чакай, стой! Тук ни дава ресурсен пакет. В този мап ни дава ресурсен пакет, сложи си го. Драгон нещо си, сложи си го. Тук има изискване да се играе с този. Къде го видя, бе? Натисни ресурсни пакет, настройки ресурсни пакети и Драгон нещо си. Гати якя! Готово. Виж го какъв е готин, брат. Добре, end туториал. Така. Сега, Честа. взимаш по двата, единия за теб, едните два. Така, взимаш си 4 пържови. Това меч е за мене, защото ти за 2 и аз 2. Така, Unbreaking 10. Добре. Сега, къде отиваме? Аре, go! Почитате ли трябва вървим? Да, бе, да. Първото зомби! Така. Добре, рутен флеша ми го дава и на мен. На мен ми дава и рутен флеша. Виж лава. Аз ще събирам рутен флеша, на мен ми. Аз искам. Добре, за теб! За тебе! Аз си викам... Аз поемам лявото. Дай ми рутен флеш. Искам аз да го събирам. Ето. Отивам да се бия. А то рутен флеш за коне? Ела, аз гледах, че тук при това дърво има чест. При това дърво гледах на мапа, че има чест. Ето го. Чакай, искам да ви язда. Добре, ето какво имаше. Аз имам... Ти се всичко! На ти пържават. Ти взе другите две части ли? Брат, не съм взел нито една. Ти се и двете. Бреси. Вземи гащ. Абе. Аре, идвай, там има друго зомби. Ама трябва да спасим вилиджерите. Да. Опа. Умри. Малко забива. Да, бе. Ето, защото е много голяма, ако да се аз взех дървен меч, нормален. Метален. Не, нормален. Дървен. Че зомбите му боя. На малко съм. И аз съм на малко. Чай да видим, видя ли може да дават хубав трейд. Дават дума, каска, трябва да събираме голден нуджич. Взимай си меч. Човек трябва да събираме голден нуджич, гледай какво. Да Айва да спим. Лев на сервера да спа. Не бе, няма да спим, тук не се спи. Да, ама виж човек, виж какви такива дават много яки. Аз съм за храната. Използвай рутен флеша да купиш храна и да ми я дадеш половината. Аз събирам храна, когато трябва ще ти давам. Аз ще си взема само малко. Окей. 6 пържолите дадох. Така, то трябва да събираме голден нървич. Да, знам. Ела, заобгради го, то трябва да го заобградим. Не, тук не може да се чупи, не. Чакай да го видим. Тръгвай, брат. Аре, да. Сега при следващите зомбита ли учим? Да. Тук има Iron брони, внимавай. Има и Diamond и там. Един с Diamond броня. За теб! Там отгоре има същия човек. Между другото. Аз ще избия и това, дето е. Не съм гладен. Дай ми рутен флеш. Дама каската си я взима и на теб. Или аз ще я вземам. Скелети. Човек има и скелети, които стрелят, аз умирам. Няма да мреш. Аз съм на малко. Ще ми дадеш ли нещо? Да, сега ти давам храна. Аз умрях. Не ме взимайте ми. Не мога тук. Да, тук... Айде. Ще ми дадеш ли някаква броня или? Има ли нещо за мен? Ето ти бутушките. Ето ти... Искаш ли храна? Ето ти рутен флеша. Не ми трябва храна. Добре, ела да... Аз скелетън! Те може да стрелят. Дропна ли нещо? Вземи нещо, има телепорт на тук. Ела, тук има зомби. Аз тук знам тайните места. Чест ли взе тук? Какво взе от него? Спокойно. Ти трябва да те телепортне и тук горе, на мен ме телепортва, не знам що.
Знаеш какво взех? Power 2 Infinity 1 Unbreaking 10. Окей, ела, каска. Каска. Help me! Вие ти има ли ми ще борите? Искам да избия този дума меча. За да взема ротен флеш. Ето. Та е по-хубава от моите, по-хубава е. Ма да не че взех. Ето ти лъка, ела. Ами не ми трябва. Аз не съм точен с лъка. Имаш ли стрели? Не. Ела. Тук има зомби, има много честове. Къде? Защото съм гледал всичките клипове. Ела, следвай ме, знам къде има сумати честове. Взех каска. Не насам, бягай. Махай се. Защо има само един с трева? Ти има са. Добре, аре. Атака! Incoming! Има тук SSR. Incoming! Ох, умирам! Ето има един чест. Incoming! Искам аз да го взема. Incoming, добре. Дай нещо, ако може. Има само една пошен. Може ли аз да взема? Да. Аз ще го предпазвам. Честплейт, ти имаш. Добре, ето. Вземи полшанката и ме следвай. Чакай. Ето тук има нещо, ела, тук има нещо. Скелет за теб! Добре, ама тук има нещо, ела да го разгледаме. Не. Ела, молата! Рутен флеш, 9 рутен флеш взех. Дай ми ги. Ето. Имах още. 37 ротен флеш. Да. Идвай след мен. Не, ела там да потърсим тук, тъмън сме тук. Абе, честове да претърсим от честовете. Ма да, ама чекай, там има нещо, ела да видиш. Може там да има често, ела. Тук няма. Ама ела да видиш нещо. Ето отзад. Да, знам, след това ще идваме на Самари, идвай. Ма ела първо тук да процес. Ела. Охо, тук има 1000 работа. О, стрели тъмън ще ти дам, чакай. Абе. Взех стрели спок. Ела. Ела да ти дам стрели, ето. Ето не. Дай. Ето. Ще стрели, ти имаш инфинити, ама кар. Зомби. Аре, гоу! Ела да ти Чакай дам да си меч на дървения и каменния меч. Добре, ето ти... За Аз ги мятам. О, мерси, брат. Ето ти е резервна каска. Добре. Моите е на 2 удара. Тате, телефона! Тате! Телефона. Чакай, искаш ли тук да сетнем Warp? Чакай, сет Warp 1. Не. Сет Warp 22. Не. Сет Warp Home, аре. Що ме връща постоянно? Мене така, не знам защо. Лежи сега. The intruder says some kind of magic is blocking the door. We should visit the crypt. Какво? Не знам. Аз знам защо. Що? Ще трябва да претърсим всичко ли? Насам сме. Били сме насам през цялото време, брат. А? Били сме насам, трябва да отидем за Кинга. Айде, идвай. Трябва да отидем за Кинга, брат. За Кинга. Кинг, приготви се за нас. Ще изпиташ болката на Тима. Кинга силен ли? Много! Тук знам, че има честове. Гати силната каска. И аз ще се видя, няма да ти я вземам. Ти използваш хозунито. Ти какво взе? Ти използваш хозунито. Ти какво взе? Какво взе от честа? Ми една пушенка. Ето за тебе. Сменя. Не бе, сменя, не ми трябва. Аре. Гоу. Тук става трудно, брат. Какво правим? Стъпи на ония там pressure plate. Много са!
отцепи ги с лъка. Аз те ударих. Тук ме ядосна Зор, че пуснах килаурата, но съм на много малко. Умираме, брат. Няма да умрем, аз умирам. Поемам това зомби. Така. Скелет. Уби го. Ох, ето ти рутен флеша. Стой! Да се хилнем. Аз захилнах. Аз не. Ох, така е по-добре. Давай. Продължавам. Скелет. Стига, бе! Писнахте ми! Охо! Взех панталонки. Дай. Айран панталонки. Дай ми някакви панталони тогава. Айрана да ти е на теб. Аз съм целия айрон вече. Чакай. На къде да тръгнем? Дясно или ляво? Давай тук. Ляво. Да. Окей. Нищо. Той тук няма нищо. Има, бе. Ома. Ох! Тук скелет! Зомбита! Паяци! Заразяващи паяци! Трябва да си ми вземем. Толче с козе, бе. Ще видиш! Iron Swords, Enchant и острота 2, проклятие на членостоногията 1, наказание 1, нечупливост 10. Закони му остане на мене нещо. Обирай от честовете, тук е пълно с честове, да знаеш. Ми дам молята, ости ми честове, ако срещаш. Ай сега другите честове в това може ли да ми го оставиш? Брат, ще ти дам айтемите, стоп. Искам да ги видя. Аз искам да ги разгледам така. Чакай, ти какво ли ти липсва? Ела. Значи ти манталоните не са ти енчант. Ето ти бутушки и каска енчантнати. Бутушки. Честплейт. Хубав ли ти е честплейта? Щупен? Да, много обаче е щупен на червено. И моя. Твоя на колко е? На много малко червено или нагоре-долу добре? На оранжево 7 армор. Може ли за сега да го задържа този честплейт? Защото моя е на един хит буквално. Добре. Ето тук има още честове, май. Не, проверихме всичко. Стой да не мине слепостта. Ти ли цепиш? Абе. Слепостта не е без... Чекай. Ето Следвай ме! Аз виждам! То точно това. Я махни най-движено, човек. Не съм го махнал! Спомни... Какво беше това? Пигмини! То мап, нали го играха Born God и това... Следвай! Скочи към... Добре? То мап го играха Born God и Freedom. Да, знам. Тук си спомням от краша. И тук паднах! Спокойно ще те върне. Телепортни се. Аз съм там вече. Чакай малко. Не, всъщност не съм там. Обърках пътя. Насам сме. Между другото, аз имам мляко. Окей. Въй! И човек имам още... Yes! Имам още... Що не ми се маха? Що не ми се маха слепостта? Що тя ще се махне после. Махна се. Бос файт! Чакай. Сега, виж сега, ей тука... Слагаме един чест. И ще остане... Не, чакай, имам още един. И да... Тия работи, които не трябва да ни напълнят инвентара. Ето, вземи, ако искаш този меч. Виж ми меча. Тая ранкаска не ми трябва... 58 ротен флеш. Аз имам в мен 0. А ти имам ги... Поставям това. Имам 2 полшанки моментално лекуване. Ето ти едната. Тя книга я махам. Тя е за Hypixel.
Между другото, този мап е направен от Hypixel. Готов съм. Бос файт? Давай. Добре, ти го натисна. Тук става гадно. Приготви се! Той е тук. Това е Бос Кинга. Това ли е Бос Кинга? Да. Корона. Пу за мен е короната. За теб са диамантените могащи. То колко... Умираме. Аз умирам. Не знам. Умря. Телепортни са бързо. Телепортни са. Тъпо. Чакай. Чакай преди да се телепортнеш. Изчакаш ли? Аз се телепортнах вече, брат. Аз налагам боса. Давай газ. Чакай. Налагай боса да сетна варп. Сет варп скелетом. Ай, готово. Може да се бием вече и да умираме. Защо короната му по-силна ли е от гащите? Така притиснахме го! Що не ме цепи? Убихме го! Що няма златна корона? Аз вече И имам... с диамантени гащи. Дай ми неговите. Не, аз... Добре. Дай лъка му, дай ми лъка му. Той е много слаб. Защото няма и добър unbreaking. Аз имам Lock Infinity 1, unbreaking 10, power 1, който е на макс. Ти ли си с диска? Дай да пробвам това да сложа. Грешен диск. Gold Nugget! Gold Nugget! Искам аз да ги съберем. Айде. Чисто на фък. Ето ти Gold Nugget. 2? Да. Омага. Сега ходим при този. Аз излезнах от гроб. Омага. Ай, сега вече мога да се отидем нататък. Рутен флеша. Айде да учим да вземем храна от уния. Да, отиваме до тях, Имам 63 ротен флеша. Добре, ще дадеш малко храна, нали? Да бе, да. Ма ние с 2 голден нъдженджа няма да може да вземем никакви, макар е. Нищо. Нищо. Чакай. Чакай! За 7 ротен флеш, моментално лекуване, 2 полшенка! Виж? Дарявам ти ги. Какво? Ето ти моята! И аз имах диамантена. Ма не, виж, ама и аз имам. Откъде ги купи? Не са. Еби той има там, и на мен ми даде голден нъджет, какво мислиш? Да не си читнал голд нъгети. Чипак. Аз не съм читал. Тръгваме? Чакай. Ти да трейдва с този виледжър, бе! Този виледжър другия има много готини рецепти. За един голд нъгет. Вземи на този виледжър другия с един голд нъгет. Гад яката плошенка вземи, ако имаш голд нъгет и няколко. Да бе, да. Дали ще взема 4 пошенки. Да, по 2 на човек. Гад. Ти изхъби сумати голд нъгети, бе. Не изхъбих. Така сега, дадох ти... Ендерайци. Начи ги. Мърси. И начи го. И 2 пошенки. Брат, ние сме готови за тоя... как се казваше за... Ела тук да оставим айра нещата в този час. Брато, ние сме готови за Херобрайан. Ние сме готови за Херобрайан вече да го бием. Ние сме много ОП. Знам, чакай. Нямам храна, Виж, дадоха ми 2 меча. Дъма. На мен ми дадоха 2 меча дъма. Ето. Оставям си каменя. Дадох ли си 2 пошенки? Ето, вземи моя, ако искаш, той е хубав. Кое бе? Айранката. Ама той аз имам диамантен. Моя айранката е по-силен. Той е 12. Еми да, ама аз искам да сдъма. Защото дъмато може да е такова, ами запази се го, аз не искам, защото. Аз ще използвам и дъма меч, и айран меч. Чакай, не сме взели храната. Аз не съм взел храната. Вземи ми малко и на мен, защото аз нямам никаква. 15 от 15.
Мерси. Сега вече ние сме готови вече за Херобрана. Горе-долу. Сега нали знаеш, че влизаме при Уитша. Отиваме при вещи. О, то си има огнен аспект меч. Меча, който ти си купил, има огнен аспект. Аз имам лък с флейм. Ма нямам друг, за жалост. Аз нямам лък с флейм. Дам един ми дропа. Добре. Ега ти бързото му умиране. Сега дали ще ни пусне при този? Да. Да. Идва и Уича! Първия Уич! О, чай да го избим, оня. Но му вземем дъма в бутушките. Ние сме с много сил, няма къде. Все пак. Уич! Къде бе? Уич! Приготвяй се! Бързо ще го убием. Той много си. Внимавай да не ти метне пойзън. Аз ще бия с лък. Аз ще избием зомбите. Тя ми метна нещо. На мен ми метна пойзън. Абе, какво ми меташ, нараняваш? Искаш ли да изпием една стрент? О, добре, ние ще я убием на 2 удара. Искаш? Тя ме уби. То мъга. Аз съм 20 левел. По-нататък дано да има enchanting table. С enchanting нещо. Няма. Тя е много лесна тая. Пази се! Мята! Абе, знаеш ли, тази ме ядоса? Хайде. Так му изпих полшанката! Казах ти да не пиш. Първо исках, ама сега вече не исках. Каре. Пускай. О, мага! Ти взе по всички айтеми. Не, нито един не съм взел. Аз взех едни дъмовитушки, които са много тъпи. Аз взех един Iron Sword, острота 2, проверки на членостногите 1, наказание и нечупливост 10. Аре, това беше, победихме Уича. Сега при Херобран научим или Не, други има още 3 боса преди Херобран. Направо тръгваме при боса. Ние сме твърде ОП, не ни трябва друго. Много сме си ОП, продължаваме. Не, ма искам да ги избивам и тя. Да вземем мексите. Един ме предизвика да играем на този мап. Йопи! Бързо идвай! На втория етаж, бързо! Телепортвай се! Много са! Не, на мен не ми набиват никакъв хелт. Той няма да се набиват. Ние сме твърде ОП. ОП сме, да. Абе, то скелет е много корав, бе. Бигмен! Те са специалните. Ти ще го убиеш там. Не, няма. Аз убирам. Хелп ме! Искам да умра. Нещастник грозен. Газ! Мри. Има още... не. Я, дай ми нещо от него. Една секунда. Да, взех това и това. Искам да го видя. Има Ender Chest. Добре. Да, тръгваме към боса. Дадоха ми още 2 голден наджета. Колко малко зомби. Абе, не ме интересува, няма да чакам. Отиваме ли направо при бос файта? Да, аз не ми трябва това. Тук е спайдъра. Той е много гаден. На къде сме? Отидем правилно. Не мога. Чай да видим тук какво има, да няма някакви чести. Често виж. Да бе, не ми дреме. Къде беше бос файта? Да зомби. Скели. Брат, как може да те е страх от зомбите и скелети? Не ме е страх. Става. Пигмен! Още зомби. Скелет. Умирам! Идвам.
Убихме пигмена. Супер бутушки. И аз взех айрон меч толкова твоя. Отиваме при бос файта, не рови за честове, брат. Аз преди малко видях... Ето го бос файта. Да пускам ли? Не, аз искам да го пусна. Аз тук взех един такова. Аре, пускай. Fight Flex. Човек прочета преди малко, преди да изтегля мапа. Чай сега, пише, че не може да се спомним. Как? Очи сме шли по-напред, пропуснали сме някъде спайдъра. Пише, че не сме убили спайдъра, за да дойде. Спайдъра къде беше, брат? Преравяй стаите, оставяй всяка стая, която си преровил с отворена врата. Не е тук боса. Пропуснали сме спайдъра. Ама ние нали до сега отидохме при спайдъра. Ето тук е спайдъра. Не пише, че не сме убили спайдъра в чат. Ние отиваме да го търсим. Всеки се разделя. Който намери бос файта, не късметлия, брат. Оставяй всяка проверена врата отворена. Ще ги проверявам, аз тръгнах на някъде. Ох! Пигман! Телепортвай! Стига сте сгадни пигмени! Брат, просто ме изнасили. Сигурно го изстрелва в лицето, брат. Пигмена ще е толкова корав. А? Аз. Тук. Може би? Нали къде е скапания бос файт? Намери ли? Не. Проверих всичките май стаи на долния етаж. Ние бяхме тук при малко ред. Къде е скапания спайдър? Сила. Чест. Нищо интересно. Аз намерих стрелец. Аре бе, къде е боса? Не да знам. Я да слезнем надолу. Ето го, много сме тъпи. Где бе? Били сме при боса и не сме го видяли. Где бе? Ето го. Е тука нагоре. Как бе, аз тук проверих и нямаше нищо човек. Сигурен съм. Да, сигурен съм. Няма Не нищо. таска. Ето дойдох от краша. Да, спомням си, е тук падна. Тръгна насам. Някъде. Знаеш ко, къде е боса оня? Кой? Оня дед него. Ето последната врата, която не сме провалили. Тук трябва да е. Та не е проверена. Тази би трябвало да е тук. Гати мапа, много труден бе. Не е тук. Да! Гардероба, спомням си го! Телепортни се! Спомням си откъде да минем. Тук има нещо. Те бяха тук, да, гащите. Тук бяха. Дърпаха ръчки. Излезнаха от тук. И минаха тук. Да погледнем. Его! Видя ли колко съм добър, бе? Аре.
Шит! Е, това ли е той? Да? Аре, аз бия малките паяци, ти биеш него. О, да бе! То силен бос. Да, той е нормален паяц. Той дори като ме удари ми взима по... Изпи полшенката, брат. Добре. Пиха. Мърде. Айде, избих го. Пикне го. Аз го избих с полшенката, иначе нямаш да го убим се. И аз бях с полшенка. Още имам ефекти. Какво правим? Сега вече сме готови, рядо, че да бием другия бос. Не. Пропуснали сме нещо, не се отвори вратата. Ау! Минима зараза. И мен? Знаеш ко? Ай, готово. Не, така не сме минали боса. Ето го последното паяче, бе. Аре, давай, минахме. Сега какво правим? Тук горе има някакъв бутон. Boss Fight Arena The Spider. Аре, идвай. Там пише Boss Fight. Минахме го този бос файт. Сега трябва да се върнем. ОМГ. На къде сме сега? На къде трябваше да ходим? На малко съм. Дай. Газ. Брат, отиде ли при боса? Да. Аз умирам. Ти ме изостави. Пускай го! Пак не му е. Тут не сме го минали! Казах ти да изчакаш! ОМГ. Сега къде беше? Ето. Аз знам къде е. Или не знам. Ето го! Кое бе? Намерих го, а ти? Я натисни да видим, то пак няма да може. Ето, натиснем тук. Я натисни тук. Натиснал го, ма ние вече го минахме, иначе нещо насам трябва да идвам. Не, те гледа. Ето! Не сме минали както трябва. В мене! ОМГ, брат! Правиш ти, бе. Аз само Херобран ще убивам. Не, има още два боса. ОМГ. Знаех си, че нещо не сме направили, ама. Знаех си, че трябва да джубокс, ама. Ай, газ, ари мърдече, аз. Ай. Чай да се наедем. Да се хилнем. Пак не може. Сега трябва да убием някакъв зато. Още един не сме го пропуснали. Да, те са още. Аре, флайвай да отидем бързо. Има само един бос след последен. Ето, намерих пътя. Да, зато. Ма не, аз тук идвах, нямаше нищо. Аз намерих кой бос иска. Ма ти отиваш извън това. Аз с своя брат минавам покрай всички. И аз. Не тук. Къде беше зато? Ау. Ще видим тук. Зато. Уича го минахме. Зато. Ето го е, брат. Какво? Ето. Това е Уича. В бос файт. Уич. Ние тук дойдохме. Брат, Уича го минахме, всичко минахме. Зато не сме убили. Да отидем при бос файт. Убихме тоя. Насам не сме идвали, бе. Къде бе? Насам идвахме ли? Къде? На тук дет ти дойде. Да. Зато. Сигурен ли си, че не става? Да, не става, ето. Зато да меч и стилали. Това означава, зато не сме го убили все още за бос. Прегледай клипа на тоя... на Краша. Да видим къде е тос. Зато. Google. Crash Play Minecraft
Херобрайн. Ама. Името на Херобрайн епизод 2. Какво става, момчета? Мечовете съм тук долу. Не, аз ги... Знаете ли какво е това? Това е така маса. Удариха ме в гръб ме бил. Да, почнаха да се спамват. Те държат пържоли, човек. Не са яли достатъчно, искат и нас да направят на пържоли. Той златен меч, човек. Браво. И аз златен. Добре, на 3 сърца съм, понеже някои оглеждат печките. Да, даже за тези са чак. Златен на светло. Добре. Маханца. Тук виждам подготвеца. Аз сега ще почна да го стрелям дали. Виждам, между другото, знаете ли какво е това? Това е така маса. Удариха ме в гръб ме бил. Да, почнаха да се спамват. Те държат пържоли, човек. Не са яли достатъчно, искат и нас да направят на пържоли. Той златен меч, човек. Браво. И аз златен, къв златен. Диамантен. Весо стреля нещо тук. Между другото, елит, маняци, елит, подготвеца. Аз сега ще почна да го стрелям дали. Да, и аз почвам. Мой. Добре. Чакайте, аз не прочетох Quest 3 какво е. Get in dimension and find the occultist. Трябва 3 боса. 3 боса, kill them all, access Herobrine and stop him from summoning the Wither from world. Добре, че пуснахме на нормал. Няма не умпука, той е безсмъртен. The occultist. Трябва 3 боса. 3 боса, kill them all, access Herobrine and stop him from summoning the Wither from world. To our world, yes. Добре, хубаво. А тия неща, добре, хубаво. Продължаем. Газ. Infinity, какво не ми взима стрели ли? Я чай да бе? Да, не трябва да стреляш. Бах ти якото. Аз ще игра на... Почвам само за тези, вижте ги. За теб, Весо, малки. Няма не умпука, той е безсмъртен. Пога, че ти го прочистят. Направо го изпечем на масата. Бей, направо го наистина си го изпехваме. Някой друго ли се съобществено? Да, точно. Тимворк. Идват много, трима. Някакво парти от 20. Чайте, не знам защо. Как го каза да го напълним с стрели момчета. Чакай, бе и аз май ще се отдая, човек. Опаля, вижте какво става тук. Айде. Тихо малко. И другия край има бутон. Я го натисни. 1, 2, 3. Видя ли кой е това бос? Отвори са дупка. Превърти. Момчета. Уитър каск и има сплаш. Еласмин. Еласмин. Ела. Трябва да слеем на долния етаж. Къде е долния етаж? Аз знам къде е. Давай отиде. От тук. Готово. Сега стой тук. Трябва да намерим един фонтан, човек, нещо като фонтан. Знаеш къде? Аз намери. Къде бе? Фонтан да ли си намерил? Фонтан с вода. Да? Къде? Готово. Да, ето сега. Вижте, тук има ръчки, трябва да ги натиснем двамата. На 3, 2, 1. 3. Чак. Ето. Добре. Там няма никакъв бос, обаче трябва да дойдем и тук. Трябва да вземем тази глава. Да я щупим ли? Да. И да я щупим и после да се я читнем. Да я поставим пак и да се я читнем, така прати. Значи така. Сега да я намеря. Къде е уидър главата? Ето я. Намерях. Поставям я и си я читваме и пишем G0. И сега аз пиша G1 и стоя в дупката и гледам, продължам да гледам. Ми взима... не за просто. Изчезна каска. Някой има ли? Не, нямаме каска. Някой друг в инвентара каска? Глава? Не, аз нямам. Значи просто се чупи. Пък без да нападна някакъв скелет. Оглеждайте, видях, аз ви казах, че ще има някакви такива тайни лайна.
Не закачайте това Да, нормално, нека се почива. Тук е нещо тъмно има. Глеждайте пак за копчанца, видях, че Оп. Или гледайте Аре, бе, горе Здравко. по ъглите също. Какво бе? Айде Може бе, да има проби нещо го. в тъмното. Гледам, Намерих бос гледам. файт с Бенита Уич. Ти при кой си? Ще ни го пука. Полшанки, бъде. Пиете критик. Някакви неща отворите. Няма Виж да- сега това. Полудрумчета могат да се напълнят. Видях, Оля, Не мога да това на ти. То ти трябва кофа да... кофа, избяга. Къде? Добре, запази, аз. Той ти гръб. Там малко и... Ето къде го видяхме ония мен. Оглеждайте за тайни. Значи единия ще е наляво, другия ще е надясно, или? Добре, дайте с този бос ще се бим. Ето, видях къде е. Вие даже видя ли? Върнеца, Ти не. отивай и ме телепортни. Глеждайте за копчета и за кашарани. Добре, ела сме направо. Къде си? Ти не мърдаш. Не дей събирате сайта ми, Ела сме. защото са го хочили. Ето го. Де? Ето го бот. Ето. При survival. Ето го бе. Аре, цътай. Използвам флайт споко. Айде. Спря ли се ги мода или флай? Да бе, спрям. Няма да го използвам. Айде. Ох! То спали. Така притиснах го. Какво? Какво направи? Нищо! Тук има някакъв... Виж ги, тук има някакви смутички. Там в Google пишеше, аз видях едни коментари за това, че стани на Game Mode и трябва да си читнеш една ябълка така енчантната. Така пишеше в Google за този мап. Читнеш една... Ох! Една енчантната голден ябълка, читни сега. Няма нужда! Какво става? Винаги така прави, не знам защо. Ти си бий само боса, човек. Не ги гледай другите. Аз се бия бос. Махай ги мода вече. Аз го избих споко. Избих уедра. Уби ли го? Да, избих. Сега трябва да избия само тия. Избивай ги. Ох! Сега ще е... Да. Тия е! Да. Защото не искам... Има нещо зомби. И са тези гадни зомбита! Добре, айде сега вече може да ходим да го избиваме. Айде, не се занимай с тях, айде бе. Ама не вкарахме в джубокса! А той къде е джубокса? Трябва да намерим джубокса. Аз знам къде е тук. Намери ли го? Да! Ето го е джубокс. То. Снова. Ето. Сега вече може да отиваме, ари бе. Не си взел айтемите. Взех всичко. Не си. Паднаха още айтеми. Къде? Махай флая, човек, ти само с флай вървиш. Махай го. Не искам да ползвам флай. И си го спри наистина. Или ти с хака го ползваш. Не, аз не използвам. Ако го използвам, то ще... такова ще ме изкара. Махам ти флая. Аз го махнах! Не съм ми сложил. Не, аз Ето сега си го боса. махнах. Аз сега си го махнах. И аз си го махнах преди мъничко. Не, написах, че го е сега като каза, аз си го махам. Ето. Сега се бием срещу Херобрана. Не! Има още много време, май! Бос файт Херобрана. Какво пише в чата, не гледаш ли? Кюмастър! Херобрана, казах ти. Ще умреш, куче мръсно! Това е зомби, това е тъпо! Не е зомби, просто ръцете му са... Ето, той тази сата биеш, виж, това му зомбицата. Херобрана, виж, два Херобрана са. Това са два Херобрана. Ето. Не, единият е бил Кинг Скелетон, това са е Херобрана. Той не е зомби, просто ръцете му са. Скелетон Кинг.
това е бил Скелетон Кинга. Да, ей тия дето с ножиците си е бил Скелетон Кинг, ей тия забити. Изме удари! Ей тия пак Скелетон Кинг има. Ей, избил. Има скелет! Поемам го. Боко. Убих Скелетон Ще Кинга. е тук ще се крие мишките. Брат, лъга! Панк, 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 панк. Много сме Вали ми го с Iron Меча този път. Би го с малко с Iron Меча. Спайдър Кинг! Там има Спайдър Кинг, ако си забелязал. Ще би херба. Ти си го бий там. Спаднах долу. Уич! Бос Уич! Кой ме? Качвай се горе бързо. Тук казаха, видях там в чата, че може да спуснем гейм от едно и да скачим на тия боксовици. Не може. Може? Там пишеше. Това аз го видях създателя на мапа. Чипа, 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 чипа. Виж как учещенице. Абе, що постоянно там ме телепортва? Где бе? Не знам. Тяме, телепорт се да! Стига бе! Телепорт ми са! Горе ли си? Не, мъртъв съм. Телепорт ми са. Стига е, пак съм долу! Що мен постоянно ме телепортва там? Какво мъга мине? Защото това са наши магики. Само за малко се пускам, няма да читвам нищо споко. Егат яката брадва. На кой бе? На гъма видях брадвата егат яката. На кой бе? На гъма бе, уепаните. На Херобран ли? Не бе, има диамантената брадва кирка, много се готини. На кой бе? На никой! Какво? Добре. Знаеш ли какво? Откъде си видял тогава? Викаш ли? Умряли? Херобран умряли? Не. А къде? Ето го е тук. Умри! Мене пак ме телепорт. Не бе човек, за кой... Не! Махай гейм мода веднага. Ама я... Ти знам само да ме телепортва! Ми да те телепортва не може, трябва да сприн там. Няма да ползваш гейм от човек. Значи ще седа долу и ще ги кърта. О, мъга, след 5 минути такова сервер порто, чая да го оправя. Къде не оставим. Никой не ми хелпи. Ами, иска... Убих Спайдър Кинга. Браво, ама аз... Уича е за теб. Умри, Херобран. Аз умирам. Брат, идвай да ми помагаш! Остави скапания Уич. Знаеш ко? Пия полшанката и скачам. Толкова леко. Ми само телепорт. Умрях. Кил. Убих Херобран! Сериозно? Да! Бро, трябва да убием Юча. Вижда другото. Що ме за финал? Пия полшанката. Хайде. Убихме Херобран. Диск имаш ли? Да. Сега трябва да го пуснеш ето го в джубокса. Пускай го. Молиш, детос. Сам мисля, че трябва да бим уидъра между другото. Сега между другото, че знаеш ли, че май трябва да бим уидъра сега. Не, убихме Херобран, това беше. Трябва верно да бием уидъра. Уидър, ето. Уидър, отгоре пише уидър. Сега къде е той? Ето насаме.
Shit. Ами... А ето го видара. Ами! Брат, загазили сме! Ох! Нали знаеш, че за този човек ни трябва такова... Стига цели по мен, лъкове. Аз те послука. О, пернах го! Аз го удрям с меч. Аз го ударих с меч. Ма не знам защо ми не нужно никакво. Капаните уидари, брат. То не му взимаме? Ох, аз умрах. Аз да предпазвам от скелетите ти би. Ако натискам този бутон, че ни дай инстант хилтки, на мен ми даде една. Не. Мен не. Охо. Човек трябва да ги избиваме тия избива. Ето, пусна ти една. Човек трябва да ги избиваш тия. Ще видиш то. Ето. Ти би уидър, аз ще те предпазвам от скелетите. Трябва ми, дай ми ги тия. Тия, Crystal of Hunger. Защо са ти? Ще видиш то. Трябва ми още един. Ето. Виж то, защото след това вилиджър ще ни дава много яки, много яко. Брат, ела! Телепорт, аз напиша. Само за малко пускам флай. Ела при мен, брат! Къде си? Да видиш какъв як лък. Трябва да го удължим вече. То не му взимаме никакъв хил, бе! Да. Взимам му, той се хилва. Не се хилва, той не може да се хилва. Да, казах. Да! Писна ми, отивам на най-перфектното място. Ела тука. Телепортни се. Не, човек, ела тук. Телепортни се! Направих базичка, ела. Моите е по-хубава! Не! Идвай. Не. Стига, Ела да ти дам хубав лук, човек. Стига си колосоня. Чакай да ги намерим. Ето ги. Аз ли го взех? Да. Да. То лук е с Power 80 левел. Добре, с Богом. Не се вземи стреля. Имам... Ама няма ли Infinity? Няма. Напиши е така. Ой! Напиши е така. И после напиши е така. И после напиши... Колко имам достатъчно стрели да го убия? Е така трябва да напишеш навсякъде. За да ти стане перфектен лъка. Пу! То при всеки хит той става син. Защото когато стане син, той почва да ходи по земята. Не почва да... По-скоро се хилва. Не. Виж, че се дава кръв. Аз съм по него. Не за малко да умра. Там не се позволява да ходиш. Би трябвало тук да не е позволено. Макар. Махай гейм мода, ако се го... Не съм сгъма. Аз не мога да го оцеля, човек. Мога. Как да напиша за Infinity? Ми пишеш Enchant Infinity, ето аз ти го написах преди малко в чата. Опа. Той няма да стане така. Нямам такова право. Как е опит? И докато дойде шашка да бие. Аз го убих. Взех диска. Се трябва да... Иста гъма! Флай съм.
Да, бе, затова не те биха тея. Признай. Бият ме, ема, виж. Не те бият. Ето, бият ме, глей. Аз ще мордажа. Толкова спря. Не съм. Не бях на гъба, бях на флай. Глей. От, зато с Виледжа ли говореше? Да. Те ще избият. О, да, има готин лък, панталон. Панталони няма. Има. Да. И те са тук. Аз съм горе. Аз сега ще дам джубокса на касетата. Готово. Дори, айде готово. Сега трябва да отидем някъде, ела. О, това гледай, какво е яко? Да го бутнем в алата. Той ме ще бутне! След това да го джумпнем. Ще направя барикада, чакай. Ти си на креатив, нали знаеш? Да. Между другото сега взех... Сега какво правим? Аз стигнах до края! Ама ти беше на флай. Аз се телепортнах някъде. И аз? ОМГ. Тук трябва да вървиш на shift. Махни флая, човек. Лоби to Redyon to лоби. Махай. Това беше края! Махай флая, дори да се с хак. Мета се на флай. Да, знам. Махни го. Готово. Натисни. Готово. Напиши лоби. Ма няма такава команда. Няма такава команда. Това беше края. Ще има продължение на мапа, но няма да е сега. Знаеш ли какво правя? Какво? Ще видиш. Какво правиш? Знаеш какво правя аз? Не това, не. Аз ще го направя. Човек, не. По друг начин ще го правя. Не го прави. Човек, ако му лямта. Не го прави. По друг начин ще трябва да се направи. За да е по-лесно. Чуля? Да. Опа! Упсис! Що не гръмна? Защото е ладно. Сега ще отзвиш то. Не така, човек, виж сега. Гледай, моля ти сега. Не. Ей сега. Как гледай какво става. За какво го щупи? Ма не слагай още, слагай, пали го. Запали го. Нищо не стана. Аз стана. Глей. О, виж къде е било лобито. Да хръмнем къщата на Хироубрайан. Чакай сега. Сега ще видиш как. Не при нищо. Знам как. Ти знаеш как. Де. То много голяма къща, бе. Нали? Ела първо да видиш отгоре каква е готина. Знам, видял съм. Аз ще я гръмна. Не, човек, първо да сложа такова. Бум, бум, бум. Човек ни гърми още. Бум, бум, бум. Аз вече гръмнах малко. Не, бе, човек. Ти винаги гърмиш и разваляш забавното. Защото сега ще прави едно забавно нещо. Ела да видиш, гръмна зомби, телепортни се, моля те. Дори ще издържи ли сервера на толкова блоко. Определено крашна. Не. Що ми пише в чата, не, че не е крашнало. Шит! Виждаш ли колко е голям? Аз запалих къщата, брат. Запалих къщата. Ома ГГ. О май.
Забива ли ти яко? Сега знаеш какво трябва да правиш? Сега е време да бягаш. Или просто е време... За краш. Ай, някой мап. И не е крашнал. Не? Що не е крашнал? Не знам. Ами... Това бък ли е? Излез вън да видиш чинцето. Що? Виж какво става. Брат, виж какво става? Дълбая в динамита. Знам, ела да видиш отвънка, да видиш колко чинчи. Видях, бе. Ох, краш. Е, сега идвам. Добре. Домът за момичета на мисля. Здравко! Джони в сървъра. Виж от кога е лагнал, виж от самото начало е лагнало. Не. Влез да им. Не. Влез да видиш от кога е лагнал. Аз го изтрих сървър, няма да го вкарам. Айде бе, човек. Аз съм ти правил
прачил линкари, влез да видиш. Без хлебче няма да ти е вкусно. Нищо не е станало. Аха. От самото начало е лагнало. Виж, тук има глави. Виж. Мога. Ти ги сложи. Не съм. Здравко, главите изчезват! Ти щупа. Виж нещо. Лагна, Не. лагна. Лагна. Повече няма да джойна в сервера, брат. Аре, искам само да ти покажа едно нещо. Не. Аре, бе, моля. Моля. Само да се оправи, чакай. Джойн. Виж сега. Любимия ни приятел. Що не мога да губя? Не знам. Защото няма PvP, не мога да се били. Не на теб. На него. Знам бе, видях. Хело. Какво ми викаш хело, ей? Гръмни го с динамит. Едно динамит ще му служи или няколко. Добре. Правя къщичка. Не бе, така ще е страшно. Няма. Хайде, убихме го. Сега искаш ли да видиш другия приятел? Аз съм приятел с Хектор в скайп. Той е най-тъпия. Бърдай. Хектор ми е тим в това. Кое? Много. О, мага. Айде бе. А, така. Идиот. Ко? Знаеш ко сега? Знаеш кой ще скритна? Моят приятел. За кого убил е? Не съм аз. Сега виж, ще го правя от дърт. Падна прекалено силно, той е паднал. Ома.
Той е в тревата. Защо ги чупиш? Вернар. И трябва да е от диаманти, а не от дърт. Ма защото слагаш цветя първо и... То не ми трябва вече. Не! А то се бъгна! Ай, тук има един друг. О, не се бъгна. Първо, че гледа надолу. Ай, сега някой друг мап искаш? Не знам. Знаеш ко? Revenge Force се взриви. Знаеш ко? Да, Знаеш как ще щупим блоковете най-бързо? е така. Знаеш, че не знаем къде е мястото. За кома килваш, бе? Аз ко съм ти направил? Айде спри са! Спри, бе! Добре. Аз правя ли ти нещо? Какво? Човек има влакче. Омага. Айде да слим по влакчето. Стига, бе. Аз ко съм ти направил, че ма биеш? Аз бия ли та? Да! Нищо не съм ти направил, ни ти сменям геймода. Айде, човек, аз слизам по влакчето. Искам да видя къде уча. О, това пак не е. Мърдай, бе. Стига, идиот. Просто чупя. Ще лекне, няма да игра с теб. Добре, айде. Искаш да щупим мапа. Не. Чупиш в момента. А? Какво чупиш в момента? Редстоун. Изчакай, изчакай. Идиот! Не игра повече с теб, левкам. Не, ми исках да ги щупя и... Що ми се попричи? Омага. Ай сега ако ще играем? След малко идвам. А? След мъничко идвам. Добре. To download. Click on the file, and that's it. You're inside the server now. Сподели да търсиш мап. Айде. Чао. Чакай. Омага. Това бе.